Окей, приятели, здравейте от мене, Митачета БГ. Правя епизод след епизод, защото искам да я мина по-бързо. Желязко е с мене, така че да. Бяхме стигнали да сърч. Ай, тук да сърч сега отиваме. Ей, сега, мати, чакай малко. Чакай малко. Обаче, като съм гледал историята, сега ето и да сърче майката търси малкия, който е в кладеница, който там прекарва живота си. Горе-долу тя от толкова търсене, че не го намира, се поболява. Нали ме разбирате? Горе-долу е това, доколкото знам за историята на играта. Знам само, че тук се пренасят в жертва някакви хора. Да. Чайте сега. Първо. Dear son, I have looking for you for so long. Така, нататък. If you find this later, look for me in the stars. Окей, нататък. Добре. Your mother. Добре. Значи, ако намериш той, погледни ме в звездите. Нещо от коля. Чак съм му направили надгробен. Аха, тук мога да взимам. Да, свеж, мога ли да е това инк? Мастило. Добре, какво има тук на този вестник? Тук ще правим картинка. Добре. Имам два листа. Я видим какво е то. Какво е той? Той може да е тука. Йеп, ето го. А, Б, С, Д има някакво изписано. Което означава, че тук ще търсим някакъв код. Така. Ти може си тука отгоре. Но 62 виждам. Б. Остана ми само едно парче ми трябва. И го правя. Добре. Майко, ти какво ще кажеш, моето миче? Да, аз знам где е в кладенеца, Албърт го хвърли там. Ето към едно парче, намерил го. Това е друго. Сега искам да видя тук какво може се прави при мастилата. Ако той мастило го туря тук. Така. И какво правим сега? Нищо. Чакай. Първо ще се направим и ти пък после... Тей. Така. Значи. A, B, C, D, 62, тук нещо виждам, значи какво? A, B, C, D, 62 е равно. Значи A, B, C, D, B, C, D, A, A, B, C, B плюс C плюс D минус A е равно на, тук пише 62. Братле, липсват ли ти часовете по математика? Теп. Чакай сега. Тук има координати, значи 62 ми казаха първо. Нищо не виждам на 62. Папагал дойде. Поли иска бисквитка. Чай сега, тук стои мастил, може би трябва да правя нещо, ама не знам още какво. Чакайте сега, те на 62 дойде папагал. Ние като погледнахме там към това, значи 62. Много интересна задача е това, ама... Добре, аз тук как всъщност мога да пиша с той мастило ме интересува явно. На той папагалче трябва да му дам нещо да пише. Тей, не годи е сега 62 като дам. Ей тук свет на това. Хотела. Обаче, защо... Защо... Желязко... Братле, да. Забивам, не знам какво да правя. Говоря с ми така.
Да. Добре. Той има стил, не знам как да го ползвам. Дойде ми птичка. Тук ще ми трябва някакъв код, който не го знам. Нали? Не знам какво да го правя сега той. Идея си нямам какво да правя, човек. Добре, брат. Дойде папагал, която ще трябва да й дам писмо. То е ясно. Някъде, брат, трябва да има някакъв код, който дори не го видях. Жаско, какво скърцаш толкова с мен? Наистина, ако такова мога да го научкам, ама... Ама за какво да си играя да го научквам? Нали? B плюс C плюс D A минус A. Къде аз не виждам код, нищо друго. Жаско! Да, е, тука съм, бе! Не приказваш, мълчиш? Тука съм. Не приказваш, но си тука. Чакайте сега. Къде се намира... А! Значи аз се намира точно на мелницата. Там вече ще намериме координатите. Бягай, Поли. Сега не ми трябваш ти. Мелницата. Къде е мелницата? Точно мелницата ми трябва. Значи е тук. Значи мелницата е точно тук. Надолу. Някъде е тук е те. Като гледам, е тук е те. Се намирало нещо. Ме е тук. Нищо не разбрах. Другото се намира моста. Е С. Значи някъде отгоре на него. Значи моста е С. Къде е моста? Моста, моста, моста. Къде е моста, бе? Къде е това мост, го еба? А, ето го моста. Значи някъде тук на моста се намирало нещо друго. Thank you.
Докъде стигна? А? Докъде стигна? До под кривата круша. Търся някакъв код, който не го знам къде да го търся. Къде да го търся този код, бе, да го еба? Къде да го търся кода, бе? Къде, бе? Къде, бе? Къде, бе? Де да го търся този код, де цве да го е жива и здравечка. Чакай сега. Добре, мелницата е на нула. Човек, къде да го търси този код? Какво тези нерви, бе, мой? Един код, брат, търся, който не мога да го намеря по никакъв начин. Тей, чапелата. Тук е моста. Ми, като гледам плюса в средата, той се сочи 30, 0,3. Тук нищо, надолу нищо. Не, тук няма на къде да е. Просто няма на къде да е. Добре, той ако е математика, ако той е математика, това означава много. Ако той е математика, братле, това означава много. Смисъл? Смисъл. Майка ти да еба. Бъглъкъв да еба. Аз взех, че го улучих. Кода, брат. Не, аз го научках. Бал съм го. Те, сто печат сигурно трябва да правя нещо. Аз го научках, човек. Да, аз го научках тоя код. И го ми направи го. Еми, малко те се получи, защото, нали, аз докато му разбира какво трябва да го правя, то било 126. И 126 от къде се взе, аз не му разбрах нищо. Ама тук. The painting. Сега ще рисуваме, човек. Като да знам какъв си художник и аз как рисувам. Сега, Защо да се тук получи има. нищо. Значи, валето. Не ми така говоря. Валето е черно. Тук има ключ, само аз ти го видях този ключ. Аха. Тей, валето е черно. Ти го видях. Чай сега. Тук има нещо. Той хаванче. Айде, бе. Тук има бесило. Ще са бесили или някой са бесили. Тук има бровинки. Берис. Тук е четката.
А, тук има някаква ботълска. Ботълче има тук някакво. Той може да го... Да. Виж как знам, че може да се смачка тук. Не знам. Май трябва да го взема на ръка. Не. Я да видим ако ще го смачкаме. Не. А, може да е боя. И бояние. Добре, тази бутилка за какво ще ми тогава? Окей. Не знаем още. Сега. Да погледнем. Лалето е черно. Казахме, че лалето е черно. Така, тук имаме две черни неща. Да, лалето е черно. Абе, черно лале има ли? Наистина. Ми би трябвало, то стая да няма. Аз съм виждал лилаво, ама чак пък черно лале. Ми пич при картите за игра има. При картите за играли. Да. Фи карти за играли човек. Чакай, ти за какво черно ми говориш, не да разбира. За лале. А, оле, няма. А, така, тук стана нещо. Добре. А, къщата е с това цветенце. Той цветенце е бяло. Аз нямам бяло. Той цветенце отгоре е червеното ли това беше? Да, значи той е червено. Добре. Дай ми сега червен цвят. О, оранжев цвят по-скоро. Те, и това е готово. Добре. Долу е жълто, аз нямам жълто. Нямам бяло. Тук, значи, няколко цвята ми липсват. А, ето е шел. Ясно, аз разбрах къде ми липсват няколко цвята. Ай, добре, аз та паничка стои, как да го взема? Аз сяде. Аз и жълто нямам. Аз и бял цвят нямам. Да, ако ще се беси, нека се обеси. Защото като гледам той бесило. А, какво е това? Ей, че жълт цвят намерих. Чай се, може би трябва да го взема с четката. Не, с бутилката. Да. Ойл. А, тук ти олио било, бе. Ойл. Тук ли трябва да изсипя? Ей, виж как знам, бе. Виж как знам, бе. Ей, тъй. Той може би и той трябва да го щукам за бял цвят. Само майче трябва да му сложа ойл, за да го сте. Добре, white paint. А, те, виж как дойдоха цветовете ми. Обаче липсва още един цвят, трябва ми жълт. Чай сега, ти мацка. Да, ти още го търсеше ме там в кладенеце. Що не го видя там? Шматка такава. Сега червеното, ти го туреме и бялото. Сега. Къщата е бяла. Добре. Той поне е лесно. Той поне го имаме. Чай да го направим бяло. Ей, тук ако ще се смесват цветове за жълто, веднага мога да го направя жълто. Имам как да го направя жълто. Бяло и червено става оранжево. Оранжево и бяло поне почти става жълто. Тъй, къщата е готова, а? Пробваме. Не. Не става смесване. Така. Значи смесване не става. Значи ни трябват цветове. А, турмерик. Може би и той трябва да го сплескам. Я да видим какво ще се получи стои. Да, ето го жълтото е. Намерих ми жълтия цвят. Боже, боже. Тей. Боже, боже. Направихме го, направихме го. Чакай сега. Къде са ни боите? Сега жълтия цвят е тука. Сега, кое е жълто? Коя
Китка е жълта, значи долу тревата е жълта. Братле, хубаво, че съм оцветявал на времето книжки. Гад бях по-малък, знаеш колко книжки съм оцветявал? Не си единствения. Колко? Ами, поне имах една секция пълна с книги. Книжки. Не, аз имах една дебела. Само една ли бе? Има си много други човек. Но Тъй. най-вече една грамадна. И то е готово. И последното е... последното какво е? Да го видим само. Значи последното е това, което е червеното. Ито и трябва да е червено вече. Друг цвят такъв нямам. Освен такъв червен да е. А пробваме с червения. Дървото да е, да е червено, малко не ми се вярва, ама... На него го приличавам. Сега не съм делтонист, нали? Защото ако бях делтонист, всички щяха са сами чернобели. Стига се гавриш човека. Не, аз никой не се гавря. Ай, това е готово. Да, да, направи го, направи го. А фона? Фона? Какъв е шматка? Фона? А фон ще има ли всъщност тази картина? И фон трябва да разбира какъв е. Тей. Жълто, червено, черно, бяло, оранжево. Аз съм готов тук. Ама... Само фона не го знам какъв е. Добре, ти ми, откъде да ти го намеря този... Какъвто е там? Вари да се бесиш, ако ще се бесиш. Сега фона. Фонът е син. Нале. Друго няма какво да правя. Брат, аз друго вече не знам какво да правя. Какво става тука? Чакай се, братко му. По-полека, не мъти ли? Те... Явно не могат по-полека. Маш човека, тук получих известие от YouTube. 1000 известия от YouTube получих да го ева. Тей. Теде, ама... Или аз съм направил нещо различно с картината, или не знам. Май, май. Твоите виждания се разминават. Добре, ще пробваме на обратно тогава. Ако слънцето е тъмно червено, нали? Да. Логика. То дървото трябва да е оранжево, нали? Логично е, Лотсън. Което не ми се вярва да е така, но... Човек, на Corel Draw рисувам по-добре от, с мишката, отколкото и тука. Там поне по-лесно се прави. Шанзе. А! Стана бе! Стана бе! А, тази се обеш. И всяко. А, маце, що се обесиш бе, кака? А, тук някакви сълзи. Оле, взимах сълзите! Мхм. Тей, не мога да го видя. Естествено. Шанзе. Кога се обесива, мой? Мацката. В смисъл от това тук. Та, ами, дето... в името на Отца и Света го Духа. Амин. Аре бе, играта ми заби. What the fuck? Брат, приключвай по-бързо и да се слага край. Ми опитвам се, ама... Аре бе игра, какво стана бе?
Мама си бал. Това стана. Брат. Нещо стана тук, играта ми заби.